Здравейте, казвам се Лидия и съм от Русе. Научих за клиниката iStar от интернет. Отделно потвърждение за доброто обслужване получих от приятел. Много съм щастлива, че дойдох, че се запознах с екипа. Моята процедура е LASIK. И въпреки всичко много се радвам, че все пак не ми се отказа да ми се направи операция. Виждам страхотно и се надявам това страхотно да продължи за напред. Благодаря.